Здравейте хора, аз съм с нови PvP. Както виждате днес ще играем PvP с този или Ян. Къв си там? Да го разцепиме. Тъпа, така. Ето го. Почвам го. Просто. Добър е, като го гледам. Трябва да го пукна. Явим F5. Добре. F5 е трудно, между другото. Това не се зачита, хора. Просто забравих да изям ябълката. Виж. Отново. Тано ни изчака. Той ме мисли че съм ретард, сигурно. Защото му уби по много лесен начин. Просто не знам и аз. Да пиеме това. Пиеме това. Да пиеме това. Да ям това. И къде е тази клетка? Ето там. Той ми играе без каска. Сега вече няма да забравя да ям. Ябълката, обещавам ви. Обещавам ви. Да го разцепиме този пичак. Кажих и на YouTube. Ето, почва се. Дай. Стой далече. Стой далечатка. Сега е твой ред. Сега е твой ред. Твой ред, твой ред, твой ред. Твой ред е, бе. Твой ред е, бе. Умирай, бе. Умирай, бе. Умирай, бе. Умирай, бе. То ме заклещи. Чуви ме. Вау. Вау. Пичове, много съм слаб. Не знам какво да ви кажа. Няма да игра повече. Или ще забравя да си сложа броня. Или аз не знам. Сега мисля да ви покажа моя хоум. Да, сега ще отидем. И да, това е моя хоум. Тук живея с Делфинатор 17 по принцип. Не е само мой. И това е къщата, който той направи. Ето, вижте я. Така. Зад няма нужда какво да ви я показвам. Тук е чест рума. Тук са брони, други работи, ябълки и такива. Сега ви покажа другото. Айде, бе. Тук имаме Sugar Canes. Това е нашия скромен малък мост. Там някакъв живее. Така. Това тук ни е магазина с Делфинатор 17. Сега ще влезнем да ви го покажа отвътре направо. Тук има килими. Тук нещо си. Тук има Armor Stand. Ето, вижте, покрива. Така. Тук сме сложили глави за продаване. Една глава е по 200 парички. Тук го тавана.
И тук са потионки, броня, тук е броня и така. Друго какво ви покажа? Ето мен. Така, така, така. Тук имаме Sugarcane ферма. Опа. Ето. Тук малко да я обера, че пораснала. А който иска пака, линк в описанието ще оставя. Може да си го изтегли оттам. Какво да ви кажа? Така. Така. След малко трябва да приключвам този клип. Чайте да ям де. Така. Ай, стига де. Ето така. И този ред. Така. Така. Вали Sugarcanes. Със сигурност има щупено първия. Някой от първия. Бате, вземи го, бе. И... Значи... Там, както виждате, живее някой. Той има ферми. Не лоша къща има. Който иска да играе в този сървър, IP в описанието също ще оставя. Също така и за пака ще оставя. Тук са честовете на Делфинатора. Чайте да му берем неговата ферма. Така, така, така. И какво ви кажа, хора? За вас бях с нови PvP и до нови срещи.